намаляване на риска от бедствия. Благодаря ви, че сте тук с някои от вас за пореден ден срещане, но така или иначе това са важни задачи, които трябва да решаваме. Всички вие сте наясно с дневния ред, затова няма да се спирам на него. Искам като за начало да ви представя заместник-областните управители, господин Божан Божанов и господин Асен Бонжев. Тук пред нас е и главният секретар на областна администрация, господин Буцканов, който ще продължи да бъде част от екипа на областния управител. Тук сред нас е господин Владимир Бошнаков, може би, който така най-тясно работи с вас. Уважаеми членове на областния съвет, предлагам така в един много динамичен и организиран порядък да протече днешното заседание. Първа точка в дневния ред давам думата на господин Бошнаков, след което моля за вашите кратки тегнати изложения. Благодаря ви. Чуваме ли се, колеги? Да. Благодаря. Добър ден на всички. Дневния ред, погледнат отстрани, изглежда малко разхвърлен, но е насочен основно политически. На тема бедствия, аварии, кризисни положения сме, за съжаление, имали голямо. Въпросът е следния. За стиковането между предаването на информацията за начало на събитието, протичането му и отстраняване на последствия. Кой е? Основният проблем, който се констатира, е следния. Информацията към областния управител се подава на няколко нива. От хората, които са на място, от дежурните на общинския съвет по сигурност и от самите кметове. Опитът показва, че трите места дават различна информация. Трябва да направим така, че тази информация да е най-съща и да е актуална. И критиката ми е основно към общинските съвети за сигурност, към дежурните им. Извинявам, с думата не е точно критика, не е претенции, но в много от случаите или не се дигат телефоните, или не са запознати с обстановката, или прехвърлят отговорността на служители от общинските администрации. Ще ви помоля този въпрос да бъде решен, така че да не губим време. Знаете, от тази информация зависи всичко. Щаба, който се организира тук, регионалната дирекция ТБЗН, техните екипи, които действат на място, екипите на полицията и на КАП, всички зависят от информацията, която им подаваме. А като дойде зимно време, знаете тогава колко много разчитаме на машините на областно пътно управление. Отделно, за да се включат сили на Министерството на отбраната, от тук трябва да се изпращат искания на 5 места. По факса, после писма и всичко това трябва да се уговори и по телефона. И някакси не върви на ниво областна администрация към Министерството на отбраната да подава грешна, невярна или подвеждаща информация. Това ми е молба. Сега по места, с какви средства разполагат общините, вие знаете. Преди време събирахме информация, но се оказа, че верен сбор от неверни данни. Отделно, че тях, които ги ползвате най-много, вие не ги представите, защото работи с тях на друг принцип. За нас, като служители в областна администрация, е важно въпросите да бъдат решени. Това стане да не задума за пари, знаете, после фонд солидарност, по други пакети, парите се осигуряват. Така че ще помоля, сега както почна, се разпадам всичко, което е нормално. Обаче 14-17 година, септември, октомври месец, големите наводнения, включително са жертви. Има време да се стегнем, да се проверим нещата и да не ни изненадат дъждовете. Това е, ако някой от общините има нещо да каже нещо по тази тема, заповядайте.